Дами и господа, този поздрав е специално за Спас от Краси. Хайде, Спас, наказвай, брат! Музик Продъкшън! И от Спас ще си отнесе. Не се бави, Спас, да не бъдеш обесен. Не се прави пред Спас на интересен. Да не падат зъби като листа на есен. Пазете се от Спас, влезе ли в фаза. Мачка всичко живо, нали ви каза? Всеки знае и говори за Спас с респект. Добър е, но и лош, такъв си е до днес. Не се закачайте Спас, да не стане беля. Да не се наложи бърза помощ да викате. Говори малко, но показва много дела. Ако искаш да се пробваш срещу Спас, ела.